Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Secret Neighbor. От доста време играта беше заключена, но ето че най-накрая я пуснаха. Ще се постарая да заснема максимално епизоди на нея, а на вас ако ви харесва, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Така, не задавайте който е съседа. Усещам го сето. Просто го усещам. Разкарай се от мене! Разкарай се! Не! Да, въсето е, махам се от него. Какво ще мяташ, бе? Как си? Разкарай се от мен, той ще ме убие! Помощ! Помощ! Какво се хвърлят? Ей, някой е затвори вратата. Кой е ле съседа? Как си мятат неща? Ела тука, пук-пук малък! Ела! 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 Как си мятат неща? Защо ми бе, защо мълчите? Не! Изпускай го! Ела така! Малко детенце! Човек, не вижда нищо в пълното, не съм си взел фенер! Малко детенце! Не! Не! Търво! Ела! Ела търво! Ела! Ела бе! Детенце малко! Няма да те спасят! Няма! Спасете ме! Съзели си фрул? Той е мъртъв! Остана крадеца! Монстър е! Ела! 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 Как се хвана с крадец? Кой ще хвана? Кой ще хвана от двамата, а? Бягай! Но, с кой бутон се хвърлят нещата? Той излезе навън. Десен бутон задръж. Десен бутон траектория и хвърляш. Аха, добре, мусли. Васето се трансформира. Бегай, крадец, бегай! Ела така! Няма на къде да бягай, става затворено. Къде отиде Тос? Помощ. А, крадеца, къде се скри да полюле? Защо издаваш? Стига. Чухте! Няма да му оцелиш! Пропусна! Оцели ме! Ема тук! Гад малка! Дагай, монстър, давай ти! Аз го бейтвам! Не! Човек, не намирам нищо! Стига, бе, дете! Омага, толкова е тъмно и слънцето свети срещу мене. Добре! Не мога да видя. Не. Прото умира! Мъртъв е! Кой остана? О, тук остана фенерче. Това е толкова яко! Крадец, върни се, май те загубих. Сложих още един ключ. Спаси ме! Не! Мърси! Бягайте! Саме! Дете малко! Ще умреш! Край! Монстъра си замина! Това беше! Кратло! Ела тук! Ще ви спапкам! Бли назад, иначе се виждаш. Кой се вижда, бе? Не имаш мустаци, Василе. Абсолютно. Подарък има. Не знаех. Ей така! Е, това е нупщина просто. Прави. Ела така, ела! Малко дете! Ще умреш! Остана само крадеца! Не. Аз умрях. Йес! Спечелих! Оле-ле! Този път не съм аз! Майко! Е, така като кажеш, звучиш най-подозрително, така че по-добре си мълчи. Ох, идвам насам. Нека видим тук. Чисто е... Омага, разкарай се, гадна картинка. Турбо, хело. Турбо, ти май сам се издаде. Да, турбо е! О, не! Добре, да внимаваме за турбото. Аз претърсвам тази стая, но за жалост в нея няма нищо. Нека дойдем насам. Тук няма... О! Без дисках си изхвърлих това. Ето така. Отварям тук. Няма нищо. Празен шкаф. Празен. О, намери ключ! Браво. Знаете ли кое е най-трудното сега? Да отида и да отключа катинарче. Без да умра. Я да видим. Чисто е. Добре. Идвам насам. Отключвам. Останаха 4 катинара. Правим ги. Аз съм на доста лесно място и тук може да ме спипа. Охо, това е прото. Прото е със стена! Не! Прото ли? Пусти ме! Гад! Ударих го! Кой излага, че е турбо?
Мале, хвърлих си фенера без дискам! Нищо не виждам сега! Човек, задънен на улица съм! Помощ! Аааа! Всички стаи са затворени! Човек, някой да ми помогне! Моля ви се! Не ме оставите! Аааа! Гони ме! Гони ме! Някой да ми помогне! Въртя се в кръг, не знам какво да правя! Живота ми приключва! Чао! Ооо, той падна! Моля ви се, някой да дойде да ми помогне! Остави ме, бро! Нищо не съм ти направил! Излизам навън! Спипваме! Умирам! С богом живот! Живота ми е по-ценен. Аз мразя да съм съсед. Що бе, много яко. Майк! Майк, крадеца се е паднал. Крадец, чу ми затвори така врата. Ооо, аз вече намерих ключ! Усещам търбо, че не е, така че... А не, не търси нищо в това. Този път може би е турбо. О, монстър е, монстър е, монстър е, стой далече! Стой далече! Не се доближавай, бе! Ти какво не разбрал от... Не се доближавай! Ключ. И аз имам ключ. Турбо, не ми харесва как се доближаваш до мен. Не ми харесва Турбо, че каза, че има ключ. Така, Турбо отключи врата, не е Турбо. Аз отключвам врата, не съм аз. Монстър отключи врата, не и монстъра, може би е прото. Аааа, бягайте, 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 който отключи, бягайте. Ето го, ето го, ето го! Аааа, бягам от тук, бягам от тук. Аз ще се кача на горните етажи. Монстър е! Не, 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 не! Той идва зад нас! Той идва зад нас! Искам си мощта! Добре, браво! Аз се махам. Аз съм Рин, той горе на втория етаж. Крадец, бягай, бягай на тъм. Защо лъжете, бе? Крадецът е такъв, бе! Крадецът май уби! Не съм аз! Ей, лъжец! А, да, той това го каза в началото, е. Прото беше зад мен, обаче, когато минах напред, другия беше умрял. Ето го, поставя капани! Гадняр, малък, дебел! Разкажи се от тук, не! Бягай, бягай! Ела, ела, ела. Ужас, как ми измами само. Ела така. Изпуснах си фенера, Васел, свети ми. И аз си го изпуснах, и аз си го изпуснах. Ей, тук има фенер, тук има, тук, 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 тук. Ето фенерче. Монстър е, монстър е, ела да потърсим тук. Така, тези шкафове... празно... Празно... Защо няма ключ? Ай! Не! Човек! Аз си тръгвам, аз си тръгвам. С богом. Монстър е, бягай. А! Кво стана? Капан! Не! Опа! Как да се измъкна? Как да се измъкна? Аз мога да ти измъкна, аз се измъкна. Добре, благодаря ти! Не, хвана ме нещо! Капан! Как? Удри, удри! Дигай, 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 дигам, дигам, дигам! Не! Не! Монстър е! Удри, удри, удри! Чакай! Къде си? Удри го първо! Кю, кю, кю! Той няма! Замина си! Край! Останах сам! Защо не го оцели? Защото съм крив! Рип. Не! Няма да ме хванеш! Няма! Никога да ти се дам! Ти, малка гад такава! Ела, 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 ела. Тичай, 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 тичай! Та игра трябва да кръстят със седа фарми малки деца си му лапа. Да. Ела, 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 ела! Ме! Умри, гад! Ето това е истински пъдо, пъдо, бъдо си му лапа. Мисля, че ме изгуби. Айде! Не, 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 не! Разкарай се! Разкарай се! Човек! Разкарай се от мен, бе! Толкова си гаден! Толкова си гнусен! Толкова си дебел! Защо ме преследваш? Защото е гнусен, гаден и дебел. Долго съм близко. Затвари, затвари, затвари. Се, човек, ако... Браво, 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 браво. Десет ме си измъкна. Не, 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 не! Разкарай се от мен, разкарай се от мен! Затваряй, затваряй, затваряй. Не! Затваряй! Тук е, тук е фъгълчето. Не, за тебе, за тебе, за тебе, внимай! Малко сладко детенце. Така се виждаш. Тихо! Виждаш се!
На седми май точно там пред вратата с ключовете има капан. Тихо! Къде е това детенце? Как го бейтнахме? Въсле този покрив е страхотен. Чакай, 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 ще изчакам да ми зареди умението първо. Къде си, бе? Съвет ли, стой? Не! Тичай! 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 Трец! Горе, горе капан, горе капан! Айде! Час! Чакай, чакай, чакай! Има умение за измъкване. Умението ми заради точно когато ме пипна! Човек, не, моля ти се! Не те изслушате! Не те иде! Какво? Какво съм ти направил? Слушах цяла година тя до Коледа, моля ти се! Ще слушам още! Аз изморих да бягам, честно. Усещам да е под турбо. Просто го усещам. Този път не съм аз. Васето е. Той е. Аз ще ходя с тебе, ти си най-безопасен. Не, може да е монстъра. Монстъра, ако ме доближиш. Някой идва, прото. Си проверил. Майпрото. О, не, прото е майпрото, аз се махам тук. Изчезвам, изчезвам. Който си двамата в стаята, аз мен не ми пречи. Така. Имам някакво предчувствие, че е турбо или Васето. Турбо е? Само като го чух как се смея, разбра, че той. Тук, възможно е. Тук е празно. Изкуса си фенера. Къде ми е? О, това е много добро място. Нещо това е. Тук няма нищо. Охо. Доста неща за отваряне. Шкафчета и... Няма ключове. Защо? Ами тук отгоре. И тук няма. Охо. Чувам стъпки. Аз затварям, за да не си помисли, че съм бил тука. Вчера ако влезе в стаята. Значи син и червен ключ казваш. Намерих син. Значи само червен вече. Намерих червен! Браво. Давай. Можем! Хайде! Учим само да един трябва да се измъкне. И печелим. Добре, аз съм на спала, чакам турбото да го замеря с нещо. Ето го съседа. Ето го. Турбо е. Оцелене! Бягайте, аз идвам с последния ключ. Какво? Турбо се превърне в нещо там. Той е подаръчи. Така. О! О! Слагам ключа, слушах ключа. Давай! Отваряй вратата! Давай. Отваряй! Влизай! Yes! Измъкнахме се! Аз изморих обаче, не знам за вас. Този звук изобщо не ми хареса. Абе защо? Защо звука ми е все едно съседа ме гони? Човек, страх ме! Не знам и на мен ми е така. Нещо бъгна. Крадец! Не! Човек! Кой си това тук кашоните? Не бе, крадец ме! Стига ме хвърля! Какво е прото бе, бах ти зубъра. Так си ключ. Това права! Чакай! Васе, нещо си ми съмнителен. Нещо си ми съмнителен много. Стига ме хвърля бе, човек бе, моля те! Да пак не намирам ключ бе. Чакай! Ето го съседа! Къде? Човек! В фойето е... Не! Тук е затворено! Пропуснаме! Използвам си умението и... аз използвах умението! Помощ! Чакай! Съседа ме гони, нямам идея кой е! Изпуснах си фенера! Чакай, затварям вратата! Няма нищо! Бокнах я! Прото ли се? Мая монстр! Човек! Тук съм в задънена улица! Не! Човек, няма откъде да си измъкна! Чупях прозореца! Скачам от тук! Лошо ми става. Между другото и на мен ми стана лошо от тая музика. Горе, на втория етаж. О, няма да отивам там. Съжалявам. Седя си долу. Я да видим тук дали има нещо. Дори не успях да видя кое е. И аз не успях да видя кое е. Мисля, че е прото. Ма е прото, човек. Ето го прото. То... Аааа, монстъра е! Монстъра! Лъжец такъв! Лъжец такъв! Не! Монстъре! Гадина! Помощ! Пропуснах! Тичам да си взема фенера! Не си вързвате, че взех скоро вместо тебе! Оп! Да! Как го бейтна?
Мале, измъкнах ли му се турбо? Помагай! Да, бе. Ох. Измъкна му се. Там при колата. Ама... Внимавай при колата. Чакай, това защо е затворено? Троши! Троши! Бързо! Разбивай! Така. Така, аз сложих барикада на вратата. Търся ключове. Насам няма. Тук всичко отворено обаче, това изобщо не ми харесва. Ще дойда насам. Той монстър вижда къде сме. Намерих още един ключ. Браво! Златен си! Ще изляза от тук. Нека го гледам. Така. Опа. Няма нищо. Няма нищо. Така. О, намерих един! Намерих един! Така. Васе, наспомнай ме още. Тихо, бе! Тихо. А какви ми трябват? Два, чакай един син. Чакай, това аз преди го затворих, окей. Да, намериш само един син. Човек! Къде може да има ключ? Аз ти казах, той е наспална точно, това са моите ключи. Ама трябва ми още един! Трябва ти син. Да, трябва ми син. Хайде бе ключ, къде си? Къде се криеш? Покажи се! Знам, че ме искаш. Тебе. За тебе! Не! Не! Чакай, тук е задънена улицата! Аз ти затворих сам вратата! Ай! Гадно съседче! Такова миризливо! Неизкъпано! Разкарай се от мен! Скачам! Капан! Виждам капана! Така! Чакай! Скачам! Къде? Къде бе? Няма! А, видях го! Така! Взех го! Отвори да си умирай! Няма да умра! Ще живея! Да, турбъгалата игра телепортираш. Ще клекна! Няма да му оцелиш! Гадина такава! Гере го! Остави това кресло! Обаче може да счупи това парапета. Не! Край! Ила. Загинах. Хвали ме! А така? Идиот такъв! Давай! Ама аз ти стървах и ключа! Какво каза, бе? А? Нали знаеш, че ти знам умението? Айде, умирай! Мале, беше адски трудно, но успяхме да се измъкнем поне един път. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!